Днескашният ден е прекрасен за риболов. Слънчево. Ето това е мястото, на което риболовстваме. Ето тук от задната страна има също един много голям хубав язовир. Аз ще ви покажа повече. You're right. Има много хубави спотове за риболов. Това е мястото. Паркингите са тук за автомобилите. Ето тук има още едно малко езерце. Може би риболов на шаран и на по-дребни риби. Cut. Yes, cut. I'm over there. It's my rod over there as well, eh? I was over there. Yeah. I was over there somewhere. About 15 minutes I've been playing it. 15 minutes? Yeah. I think so, it's a big cut. My biggest is What is that? 27, so PB hopefully. Which bait is he using? Chorizo? Kratek squid's Squid. cultured. Yeah. Where are you casting? Another way? I was over there. On the middle? Towards them ducks basically. On the middle, yeah? Yeah. It's alright, yeah? You have big neck, yeah? Oh yeah, you have. I have more bigger there, if you want. If I need, if I need I bring it here, yeah? Again. I think it's tiring now. Brains go off, man. Oh, fuck hell. И първата штука.
Няма се снимаш. Добре. Ще се сняма, те да е Ела да ще ги завием. Да, ще снимам. Скажеш за късна просто. Ти го набичи в ръката и... Ще снимаш ли? Няма страшно. Няма страшно. Е, така ще я държаш. Горе и така, снимка. Айде, снимай. Ще ми изяде пръстите ми се справи. Наобратно телефона. Как? Чай. Ма дай ми дясната осена. Ще дам и двете. Сега гледай, сега аз не мога да си изкарам пръсти, защото има зъби. Нахрете ли ме? Да. Ще е старе, ще убива. Ще и пръсни. Ще и пръсни ми хори. Няма страшно, не е тъй, бе, ма ни всяк. Не са шашка, обуе ръката. Дай с ръката, дясната и ако лашни стискаш, няма да пускаш. Ще падне на земята и ще уме. Хвани смело, няма зъби, бъркай смело. Нали има зъби? И отиваш пръстите нагоре ги вкарваш, няма страшно. Тук спокойно. Вкарай нагоре хубаво пръсти. Вкарай, бе! Стисни сега, стисни тука. Тука. Грешай здраво с палеца. И с другата ръка е. Хвани тука отдолу сега. Чай да сня с камерата. И къде го нашия шапо рибарина? Най-големия рибарин. Айде сега към водата. Били си? Пускаш с ръка, другата после пускаш като ти пуснеш вода. Направо е те. Айде готово, браво. Виж как замина. Чао. Браво. Продължаваме и втората вечер. Видите. Сега почва. Тя не е голяма, бе. Змиорки хващаме. С ръце, хваща ли се? В смисъл с ръце ще я държиш. Е голяма, не е там. Ти един път знаеш как голяма змиорка хвана. Внимай, тук е направо ще стропнеш. Ела носа. Ой, ти внимай. Да я взема ли с кепа? Абе, ето с гадина да я слагаме в кепа ли, бе? Бах ти змията. Не знам, стига. Не, бе, ще скъсат ти от оно и тънкото лакънце, дето. Дай. Не, ще скъсаш куката, били. Няма да го дигам, ще го бача. Не. Това е с много тънък повод. Защо? Не само да я снимам. И бах ти ужаса. Ужас. Ти с хапят ли? Хапят ли? Не, той е хищник, бе. Няма такива за... Хищник. Снимай да я настъпят. Дай да го мериш. Чакай, бе, какво ще правиш, бе? Ах, майка ти мъсна. Да е дръпна да я обера малко, ще е смеяка. Виж, чакай малко, бе. Той играе постоянно, бе, Виждаш ли? Не, той е рибката, бе. Не, той ми е на дроп, бе. Нищо, сега. Няма да го Той е знам. някоя змиорка, вече. Обери го малко. И... Не. Так не. Виж как играе постоянно.
Нищо, стига колко ти. Не. Таман ще го привлече. Дърпа, пускай, дърпа. Привлече сома. Дай го. Ще ми изяде дрова, кой да го сте. Къде е майкучето? Шохта къде? Малко трудно влизам, да знаеш. Сега ще махнем там спокойно. Е така. Ей, пускай да е. Готови ли сме? Ще караш ли? Да карам. Карай. Айде. Първата риба за вечерта. Дай, напъни. Дай да го видим то соммен. Напъни го малко. Снимай, обратно снимай. Да видим тук и бах му майката и сом аз. Наляво го карай, ще наоплети всичките. Наляво. Бро, пас да иде. Хубаво е. Давай наляво. Охо, ние се оплетахме, да знаеш. Ама, Тези двете със сигурност ги оплеташ. свали ги. Ти ще ги оплетеш, то няма кой да ги... Аз ще ги оплетя. Той ще ги оплете и двете. Ти си следваше, аз съм третия. Той даже на оплети вече. Напъни го е. Не виждаш ли бе? Напъни го малко, ари бе, с то сплете някакви беле, дай бе. Напъни. Ай, дърпа мене бе. Твоите светнаха, шапа. Да ги смъкнем това? Не ми, то вече е късно. Брат, Късно. десне. Напоя наляво. Не. Ари бе. Върти. Нямам Да се. те сменям ли? Върти. Не мисля ли гъви? Ръкавиците. Аз ще го дига на някакво. Ръкавиците. Шапо, дай ръкавиците, шапа. Дай ръкавиците. Те са ясни, те с пръшки. Оплетахме. Ти. Дай ляв. Дай едната ми, дясната ръкавица ми дай и сега ще покажа. Наляво. Наляво. Брат, помагай. Върти бе. Нямам сили, нямам. Да те сменям ли или ще въртиш? Ако не, да го сменям. Не, няма страшно, аз държа. Светиш ми в очите. Дръжа ме? Не знам. Дръж. Изключи само Разбира се. сигнали. Да държам. Дай поснимам на мен. Дай ме. Лайцата. Няма проблеми бе. Навюе бе. Отвориш полата, той така му ще дойде. Не, да върти още. Върти. Въртиш полата да ни... Не, идва. Давай, карай го. Взели ли ръкавиците? Няма страшно, дай го тук. Ръкавиците си взели ги. Ако искаш, дай моя кеп. Дигни го горе бе. Дигни го горе. Чакай да се успокои малко. Пускам. Какво ми се шашкаш? Не знам. Просто е бърбено. Меркедо е, просто... И уиски пихме, нали тако? Не, аз на предната не се взел в тебе. Ще носим много или? Не, аз се взел в тебе. Ай, сега ще го пустим.